Втория епизод от поредицата за начинаещи и днес ще си говорим за риск менеджмент или това как да контролираме парите, които печелим и губим докато търгуваме, защото реално това е нещо, което ни държи главите над водата. Искам само да кажа, че трейдингът е бизнес, а не игра. И с правилните умения в трейдинга нямате лимит на това колко пари може да изкарате, но при липсата на умения нямате лимит на парите, които може да изгубите. Точно за това се нуждаем от хубав риск менеджмент, който да ни предпази от големите загуби. Нека започваме. Риск менеджмента се дели на 4 важни неща. Риск от капитала, риск на трейд, риск to reward или риск към печалба и максимален риск. Риск от капитала. Това са парите, които вие сте готови да изгубите без да ви се отрази негативно на трейдинга и да започнете да взимате нерационални действия, базирани на емоциите, които изпитвате от загубената сума. Тоест, ако се нуждаете от тези пари, за да си платите найема, сметките или храна, най-вероятно не е най-умното решение да ги рискувате в пазара, защото има реален риск да ги загубите без значение колко опит имате. Номер 2. Риск на трейд. Това е колко пари вие рискувате на една отворена позиция. Нещо като неписано правило в трейдинга е да се рискува 1%. Като това варира и може да се промени базирано на различни фактори, като Risk to Reward Ratio или това колко вие самите можете да понесете психически. Не всеки може да рискува 1% от $200 000 акаунт от чисто психологическа гледна точка, защото все пак това са $2000. Според мен риск между 0.25 до 1,5% е в рамките на нисък до нормален риск. Аз лично рискувам от 0,5 до 1% на трейд максимум, като всичко над 1,5% в моите очи е прекалено голям риск и не го препоръчвам. Искам само да дам един бърз пример с хората, които се опитват да превърнат $100 акаунт в 1000 и така нататък. Те рискуват много с цел бързи печалби. Да кажем, че рискуват 25% от акаунта на всеки един трейд. Значи, тези хора имат право на 4 поредни губещи трейда преди да занулят целия акаунт. А вие, ако рискувате 1%, имате право на 100 поредни губещи трейда преди да занулите акаунта. Така че, само ако приложите това едно просто нещо, да рискувате 1% вместо 25%, това едно единствено нещо ще ви задържи по-дълго в трейдинга, отколкото някой, който не го прави. Номер 3. Risk to Reward Ratio или риск към печалба. Накратко това е колко долара печалба може да очакваме за всеки рискуван долар. Тоест, ако имаме 1:2 риск към печалба, ние рискуваме $1, за да спечелим $2. Така, тук ще ви дам пример с риск към печалба от днешните ми 2 трейда. Ако обърнете внимание на този втория трейд, хода ми е тук. Топ лос е тук. Това са 2.4 пипа. Take profit или там където искам цената да отиде, тук долу, което е 12 пипа. Тоест, аз рискувам това тук, което е 2.4 пипа, за да спечеля евентуално това тук. Или в този случай, това е 1:5. Както виждате тук пише Risk Reward Ratio 5. Тоест, ако рискувате $1, вие ще спечелите $5 от този трейд. Сега, ако отидем в този вебсайт, искам да ви покажа защо Risk to Reward е важно. Това, на което искам да обърнете внимание, е, че имаме Risk, Reward и в момента са 1:1. Тоест, ако рискуваме $1, печелим $1. Когато го калкулираме, win rate, който трябва да имаме, трябва да е 50%, за да сме на нулата. Тоест, ние в този момент не печелим пари. За да почнем да печелим пари с риск към печалба от 1:1, ние трябва да имаме повече от 50% успеваемост. Тоест, на всеки 10 трейда вие трябва да печелите повече от 5. Тоест, 6 или повече трейда, за да печелите пари с 1:1. Ако обаче направим друго, риска си остава 1, т.е. ние рискуваме $1, за да спечелим $2. Когато го калкулираме, получаваме 33. Т.е. на нас ни трябва win rate по-висок от 33%, за да почнем да печелим. Т.е. ако печелим 34% от нашите трейдове, или по друг начин казано, ако имаме 34%
50% успеваемост или повече, ние ще сме печеливши в сравнение с 51%, както беше на 1:1. Така, искам да ви дам един малко по-сериозен пример. Ако имаме 1:5 риск към печалба и го калкулираме, break-even win rate, т.е. процента на успеваемост, който ни трябва за да сме на 0 е 16%. Т.е. всичко над 16% успеваемост на нас ще ни носи печалба. Ако риск към печалба ни е 1:5. Т.е. колкото по-висок е риск към печалба, толкова по-малко успешни трейдове ни трябват на нас, за да сме на плюс. Сега ако отидем в този другия вебсайт, искам да ви покажа нещо друго. Ако започнем с $50 000 баланс и рискуваме 1%, за да спечелим 1% с 50% успеваемост, графиката, която може да очакваме е нещо такова. Плюс-минус малко, но реално не може да очакваме някакви печалби. Обаче, ако направим едно просто нещо и сменим 2% печалба и го калкулираме, тогава графиката почва да изглежда по този начин. Обаче, ако направим нещо друго, сменим успеваемостта и я направим още малко по-голяма, да речем 60%. 60% е много добра успеваемост. Не слушайте кой какво ви казва, че ви трябва 80, 90, 100% успеваемост и така нататък. Ако сте постоянни с 60% успеваемост, вие ще печелите пари. Да се върнем обратно на примера. Рискуваме 1% за да спечелим 2% и успеваемостта ни е около 60%. Когато го калкулираме, получаваме тая графика, обаче с много по-голям процент възвръщаемост. Тоест, 60% win rate или успеваемост и когато рискуваме $1 за да спечелим $2, може да очакваме ето такава графика. Тоест, в тези условия ние ще печелим пари. Точно за това е много важно да съчетаете вашия risk to reward с хубав win rate. Така, ако се върнем обратно към тази графика, последното нещо, на което трябва да обърнем внимание е максимален риск. Максимален риск ще рече точно определена загуба в проценти или сума, която да не се надвишава за определен период от време. Тоест, ако загубим X процент в периода на седмицата, спираме с търговията. Същото важи и за месеца. Тоест, примера, който ще ви дам е, ако загубим 3,5% в една седмица, ние спираме с търговията до следващата седмица. Или ако загубиме 10% за месеца, ние спираме с търговията до следващия месец. Тук обаче идва нещо интересно, което повечето хора не правят. За мен също важи и наобратно. Тоест, аз имам максимална печалба за определен период от време. Да, максимална печалба. Когато да речем направя 15% за текущия месец, аз ще спра да търгувам. Това ще ми запази цялата печалба и няма да се подам на лакомия и да си загубя каквото съм спечелил до сега. Тоест, дори да ударя 15% печалба на първия ден от месеца, аз си взимам до края на месеца почивка и няма да търгувам повече. Това ще ми запази печалбата и ще ми позволи до края на месеца да се радвам на някакво хоби, вместо да седя на компютъра. И аз смятам, че с 15% на месец всеки един от вас трябва да е повече от доволен. Моите параметри, които аз следвам и които ще ви дам като пример са максимална загуба на седмицата от 3,5%, печалба след която ще спра да търгувам за седмицата от 5% и печалба след която ще спра да търгувам за месеца 15%. Преди да приключим, искам само да обобщим. Номер 1. Не рискувайте пари, които не можете да си позволите да загубите. Номер 2. Не рискувайте повече от 1% на трейд. Номер 3. Не се опитвайте да направите $1000 от $100 акаунт или подобни глупости. Номер 4. Целете се за 1:2 или повече, ако стратегията ви го позволява. И номер 5. Имайте ясно изразени граници и лимити и ги спазвайте. Това нещо само по себе си, ако се спазва, това ще ви запази в играта много по-дълго от някой, който не го спазва. Това е за днешния епизод, хора. Епизод номер 2. Ако съм ви бил полезен и днес, моля не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала, за да не пропуснете следващото видео. А ако все още не знаете за различния български Discord, в който може да намерите стратегии също като тази тук на вашите екрани, които може да комбинирате с този риск менеджмент, който ви показах днес, линк може да намерите отдолу в описанието. Чао, чао и до следващия път!